Астмата е социално значимо белодробно заболяване, което се основните му дразнители преминават през дихателните пътища. И предпазването от тези дразнители практически води до контрол на астмата и по-лесно протичане на болестта с едно по-добро качество на живот на пациента. Затова много е важно една от първите мерки, която се предприема при лечението на пациентите с бронхиална астма е отстраняване на рисковите фактори или на дразнителите. Човек прекарва половината си живот на работното място и на останалата част се прекарва сред близките си, поне една трета от дома. Така че е много важно да се отстранят, освен професионалните дразнители, да се отстранят и дразнителите от дома. Основният, най-големият дразнител в домашна обстановка, това са така наречените домашни кърлежи, домашни микрокърлежи или кърлежите от домашния прах. Те са микроорганизми, които практически присъстват в огромни количества в нашата околна среда от дома и премахването им е огромен проблем. Огромната част от астматиците имат специфична алергия, специфична свръхчувствителност към домашния прах, така че мерките за отстраняването, каквито ние обикновено прилагаме, най-общо им даваме съвети как да се справят с мебелировката, с завесите, с килимите, за предпочитания пациента да има минимален досег с домашен прах и минимална възможност той да се събира и имплантира в тъкани, които се намират в домашната среда. Така че, ако трябва да бъда откровен, всеки един добавъчен метод, който би могъл да гарантира отстраняването на количества, значими количества от домашния кърлиш, от мебелировката от дома, от пода, от завесите, от бельото, би бил добре дошъл. Със сигурност да. Първо, трябва да кажа, че един от много важните фактори на околна среда, който предизвиква изостряне на астмата или така наречените обострения, екзацербации, както им казваме ние, са и инфекциите. Освен акарите в домашния прах, домашните кърлежи, много важен фактор са вирусите и бактериите. Често пъти, да не казвам в една огромна част от астматиците твърде често, причина за тяхните екзацербации и изострения са всъщност инфекциите. Най-често вирусните инфекции в есенно-зимния сезон и по-рядко бактериалните инфекции. Бактериалните инфекции са много по-важни, например, при други заболявания, като хронична обструктивна белодробна болест, бронхи, ектазиите, но при астма вирусите играят много съществено значение. Така че, ако можем да се справяме с тях по-успешно, би било страхотно. Според мен е важно човек да живее не в стерилна среда, но когато е болен, той да живее в среда, в която има минимален досег до онези параметри на околна среда, които водят до по-тежко протичане на болестта му. От това, което знам, една част от уредите, когато са добре направени от сериозни компании и които допринасят за почистване на тригерите в околната среда, а има такива, биха могли да допринесат за един по-добър контрол на астмата. Например, ако има уреди, които биха могли да отстраняват много ниски, много малки частици, сега са твърде много актуални микрочастиците, частиците, които навлизат дълбоко в белия дроб, това са частици под 10 микрона, частици, които могат да навлязат чак в периферията на белия дроб и част от тях могат да предизвикат съответните патофизиологични
процеси, които доведат до изостряне на една болест, на бронхообструктивните болести особено. Сега модерното лечение е именно ползването на подобни лечебни частици. След като имаме ползване на лечебни частици, които слизат до дълбочината на белия дроб, то в такъв случай е логично ние да избягваме такива частици, които влизат там и могат да предизвикат патологичен процес. Така че в този смисъл, ако ние имаме такива помощници, би било страхотно, ако не допускаме тези микрочастици под 10 микрона да влизат в дълбочината на белодробния паренхим, в дълбочината до най-малките дихателни пътища. Такива уреди, доколкото знам, има на пазара. И ако те са доказали в практиката си добрия ефект върху астматици, аз нямам нищо против те да бъдат използвани в борбата ни за по-добър контрол на астматиците. Innovation and you. Philips.